От 16 февруари цените на едро на бензина и дизела са се повишили съответно с 4,3 стотинки. Това автоматично се отрази на цената на дребно с почти всички идентични стойности. Така дизелът достигна рекордни нива от 2,70 стотинки за литър, а безуловният бензин А95 вече се продава за 2,57 За сравнение през февруари 2008, когато горивата достигнаха най-високите цени, по бензиностанциите литър дизел се продаваше за 2,67 стотинки бензин А95 за 2,54. Данните на Националния статистически институт сочат, че за година литърът дизел е поскъпнал с 30 стотинки, а бензините между 10 и 16 стотинки. Експерти дори прогнозират, че след днешните рекордни нива е възможно и ново повишение на цената на горивата. Също време от днес цената на петрола на международните пазари достигна нов 9-месечен връх, след като вчера Иран обяви, че спира работата с британски и френски фирми, изнасящи петрол. Това е ответна мярка срещу обявеното ембарго от Евросъюза за вноса на ирански петрол, което влиза в сила от 1 юли. Цената на американския лексоров петрол се е повишила с 1,64 долара или с 1,59% до 104 долара и 88 цента за барел за доставки през март. Цената на априлските доставки на петрол тип бренд се покачи с 1,4 долара или с 0,87% на 120 долара и 62 цента за барел. В също време Именно Иран заплаши, че ще спре продажбите си на петрол и за други европейски държави. Това ще стане ако Европа продължи враждебните си действия срещу Техеран, съобщи президентът и главен изпълнителен директор на иранската национална петролна компания Ахмед Галебани. Като евентуални страни, които ще пострадат от мярката, той посочва Германия, Испания, Италия, Гърция, Португалия и Холандия.